Навигация, това нещо няма ли? Наварни си, да? Ако мога да го изключите, аз слезна. Това се бие тук отзад на стената. Знам. Има контакт, има скоростно движение. Кажа сложи се, какво се само е. Има този вярка. Този вярка. Ви да фалят. Как се пада? Не мога влеза вътре. Ангеле! Виждаш ли? Добре. Има още една седалка. Ела де! Хайде, Лавка, чисти там и аз от тука. Има още едно вияте. Къде отиваш, не може, бе? Няма амортисьори. Ама вкарай си главата, Оми. Не тук през джама. Вкарай си главата и тук през джама. Над волана. Не може да не влиза, трябва да ти влиза.